Здравейте от Infinity Team! Раздаваме Golden Ticket за безплатен урок по спортни танци. Как може да си спечелите такава уникална тренировка и урок по танци? Може да ми отговорите на един лесничък въпрос или да изпълните едно просто предизвикателство. Ако не се справите, спокойно, добра съм, ще ви дам втори шанс. Как се казваш? Васил. Васил, спортуваш ли нещо? Ами да, тренирам кикбокс. Супер! Само бойни, готини хора по Витушка. Така, давам ти шанс да си спечелиш обаче сега безплатна тренировка по спортни танци. Общо 10 спортните танци разделят се на две категории, стандартни или бални, така по-популярно за масата, и латиноамерикански. Дай ми пример с един танц от тези, които ти казвам, и ти давам билет Golden Ticket. Латиноамерикански танго предполагам, нещо е такова. Ти познава, че тангото е бален танц или стандартен, в тази категория влиза, но е абсолютно спортен танц, така че си печелиш един Golden Ticket. Заповядай, това е за теб, важи за двама. С кой ще ни посетиш? Не знам. Кой ще поканиш? Не знам. Това трябва да го реша. Добре, помисли си, обаче те чакаме, ще се забавляваме. Това са нашите треньори, между другото, Стефан и Дея. Много са готини, много са усмихнати, още по-яко танцуват. Добре, много благодаря за паса. Ще дойда и така. Айде, заповядай, чао, хубав ден. Кой ще ни даде Golden Ticket? Танцуваш ли? Обичаш ли някой определен танц? Не, мисля, че не. Какво си танцува? Спортни ли? Да, спортни танци. Добре, кажи ми един спортен танц. Нямам никаква представа, че... Айде да рискувай, латиноамерикански или стандартен, т.е. бален. И всичко съм тренирала. Мъкни малко. Дай жокер! Айде, помагай, Виктория. Чача, ето, румба, чача. Давай бързо един Golden Ticket. Кой е на телефона? Виктория, най-добрата ми приятелка. Вики, помогни да си спечели Golden Ticket от Infinity Team и сега може да посетите безплатна тренировка. Виж, ако ти не го ползваш, Дам на нея. дай на Вики Golden Ticket, защото си го спечели. Благодаря. Айде, ти как се казваш? Виктория. И на тебе, Вики, хубав ден, чао! Golden Ticket. Въпросът ми е следния. Кажи ми един латиноамерикански танц. Чача. Добре, ето, верен отговор. Верен Честито. отговор. Билета важи за двама, така че може да заведеш някоя готина мацка или приятелка, както ти прецениш. Добре, ще заведа жена си. Аз съм с години от две деца. Така ли? Да. Честито. Да, благодаря. Супер, много благодаря.